В момента 5 милиона и половина млади хора в Европа под 25 години са безработни. Това представлява почти 23%, в някои държави като Испания или Гърция ситуацията е още по-лоша. Младежката безработица е над 50%. Но има решения. Едно от тях е гаранция за младежта. Европейската комисия определи схемата Гаранция за младежта, насочена към младите хора на възраст под 25 години, като един от най-добрите методи за намаляване на безработицата. Ето защо комисията поиска всички страни от Европейския съюз да изпълняват такива схеми. С Гаранция за младежта никой не е забравен. Всяка страна гарантира, че на всеки млад европеец ще бъде предложена работа или чиракуване, стаж или друго допълнително обучение най-малко 4 месеца след напускане на училище или на последното работно място. Някои държави, като Финландия и Австрия, вече го правят. И това работи. Начинът, по който гаранцията е създадена, може да се различава в отделните държави. Няма един универсален модел. Важен е резултатът. Нито един млад човек да не бъде оставен сам без подкрепа или шанс да си намери добра работа. Европейския съюз се опитва да помогне на държавите да развият и разработят тези схеми. Вие също можете да помогнете, ако говорите открито и насърчавате схемата Гаранция за младежта във вашата страна.